Намираме се в ресторант Бистро към апарт хотел Лакибанско. Това е нашия френски и европейски ориентиран ресторант. Сега ще презентираме един терин от гъши дроб с сладко от лук, едно кремю мус от горгонзола и малко микрорастения. Под терина ще подложим крема от горгонзола. Добавяме от чътнито от лук. Като чътнито е приготвено карамелизиран лук, червено вино, хвойна. Поставяме и 2 брускетки за намазване на самия терин и довършваме с малко микрорастения. Това е нашето предложение за един прекрасен старт на вечерта. Здравейте, вече сме в ресторант Леонардо. Сега ще приготвим симфония ди маре, паста, която може да намерите в нашото меню. Изключително морска лятна паста, класическа за Южна Италия. Сега ще видите как я приготвяме при нас. Слагаме обилно количество зехтин. Съответно вече мазнината ни е загряла. Добавяме с предварително подготвения морски микс, като ние слагаме в него калмар, октопод, месо от рак, миди вонголе и скариди. Сотираме си добре морския микс, като при нас готвим пастата, в частност когато е с скариди, с главите на скаридите вътре, защото вкуса на скаридата е в главата основно, много по-наситен вкус. Когато почти е сотиран, намаляме огъня, добавяме няколко филенца аншоа и разтриваме аншоата, докато се разтвори в мазнината. Идеята е да откуси още повече и да придаде повече морски вкус. Добавяме си чесънчето, като съответно отделяме скаридата, която вече ни е готова, цел да не я презготвим. Добавяме каперси, добавяме малко маслинита джаска, чери домати, пускаме си пастата да ни се вари, съвсем леко пеперончино, накрая запържваме за 10 секунди, обилно магданоз и деглазираме с бяло вино. Проверяваме си пастата до каква степен е готова. Още 10 секунди и сме готови. Соса ни е готов, пастата ни е готова. Загребваме и малко водичка да добавяме от пастарника, която е богата на нишесте. Ще ни помогне да хомогенизираме соса на пастата ни. Като съответно паста се бърка само от външната страна. Идеята е да не се разкъсва пастата. Завъртаме 2 пъти, пастата ни е готова и преминаване към презентиране в чиния. И преминаваме към презентация на нашата паста Симфония ди маре. Добавяме си морския дар, цялата ни скаридка, малко микрорастения и един даш екстра върджин флет. И като допълнение на тази прекрасна морска лятна паста, предлагаме да поглезите сетивата си с нашата вариация на капрезе и една прекрасна лятна морска супа, която завършваме пред клиентите си. Добавяме рибно консоме и малко хлорофилно олио от див чесън.